Кажи първо, защо не се разбрахте с ЦСКА и защо се прибираш? Еми, явно с тези хора няма как да се разбереме. Много е тежко положението. Видя, че ме правиха на маймуна, една седмица отидах там. Не, бяхме се разбрали нещо, уж всичко е точно. Отидах, три пъти ме лъжат за договора, три пъти ми дават съвсем различен договор. На третия път вече, като казах си, тръгвам, исках билет. Вече нямаше накъде друга да се стигне. Просто това беше най-добрият вариант според мен. Къде са разминаванията? Разминават се при тъй, че отново пак с лъжи. Ние сега да ме се разбираме с този човек, който даже въобще не исках да говоря с него. Но въпреки всичко, въпреки усилията на всички колеги, на всички и треньори, не може да стигне до договор. Проблема е основно в президент. Доколкото разбрах, те са предложили същите условия като до сега, така ли? Абсолютно същия договор, въобще никаква промяна няма, просто имаше ни дати, които трябваше да се изпълни, защото трябва да се впишат тези неща в договор. Уис спечели гран при на Великобритания пред домашна публика след доста динамично изпълнено с интересни моменти състезание. Пилотът на Мерцедес спечели първото място, оставяйки зад себе си Валтери Ботас от Уилямс и Даниел Рикардо от Ред Бул. Надпреварата започна по неприятен начин, тъй като в началото пилотът на Ферари Кими Райконен катастрофира и това предизвика прекъсване. Финландецът не се справи на завой номер 5 и излетя от зоната за сигурността, а превръщането си на трасето бе му и Кобаяши. Малко по-късно в резултат на проблем с колата заради удари бразилския пилот на Уилямс Маса напусна на преварата. Четирикратният световен шампион Себастиан Фетел след доста продължителния спор на битка спечели петата позиция. Фернандо Алонсо пък остана шести. Класирането при пилотите лидери Нико Хилкенберг с 165 точки. Хамилтън продължава да е втори с 136, а третия Даниел Рикардо с 83. При конструкторите лидера Мерцедес следва от Ред Бул и Ферари. Георги Радев няколко пъти ти е казвал да не се връщаш, дал ти е съвет, говорих лично с него няколко пъти, ти обаче си решил все пак да се върнеш, защо? Ми аз не веднъж казах, просто благодарение на всички мои колеги и на треньорите, тъй като всеки ден ми се обаждаха, всеки ден имах разговори с Валю Илиев. Въпреки всичко, преглътнах някои неща и реших да се върна, ли, да забравим всичко, но... Явно с тези хора това е нещо болесно състояние. По такъв начин не знам как ще се работи за напред. Това просто за мен е болесно състояние. Мислиш, който бъдеш сега? И от тук на там ще си търся отбор. Как се чувстваш? Бързия начин. А за феновете на ЦСКА, какво ще кажете? Едва ли са доволни от тези? Предполагам, че не са доволни, но надявам се по-бързо ЦСКА да има някакъв сериозен човек да вземе клуба, защото с тези хора не са на добре нещата. Как се чувстваш сега? Тръгвам си, връщам се, пак си тръгвам. Съплъден сериал с... Всичко, което си искаш от мен, от моите колеги, пак казвам, въпреки всички, нали, негативи и помия, която се изля върху мен, всичко това го преглътнах и благодаря на моите колеги, реших да се върна и да помогна, да забравя всичко, което е било. Но така е било писано я. Мислиш, че ръководството през цялото време не е искало да се върнеш, ти независимо, че ти се върна след първото напускане? Ми, възможно е. Възможно е. Виждате, че те си играят с мен. Аз се разбирам нещо с него. Отивам там, на другия ден подписам договор, той договора се бави 3 дена. На третия ден идва и те си мислят, че аз няма да видя какво пише вътре в него. Три пъти. Не един път, три пъти. В кръга на шегата, бъдем, кога пари? Какво е положението в ЦСКА? Не знам, от тук на там повече няма да коментирам, да си изясни ситуация, да тръгвам си повече. Живи и здрави, пожелах успех на всички мои колеги, на тренерското ръководство и така. Изговорили отношенията с Стойчо Младенов? Имахте... Да. Няма никакъв проблем. Добре, като търсиш отбор, може ли да играеш отново в България или чужбина? Като процент, каква е вероятността? България? Ох, предпочитам да ви кажа, че предпочитам някъде в чужбина, защото мога да се махна тук от тази лудост. Или пусна декларацията в сайта и със твое знание ли излезе? Значи, точно за някакъв лист беше, който по принцип трябваше да пише нещо друго на него, но както и да е, така са го направили, няма никакво значение. Никога не съм се извинял на тези хора и няма да се извиня. Даже когато имах разговор с Тодоров, той ми каза, така го усетих, че беше обиден от моите думи, нали, че не искам много контакти с тех, не искам да... И той ми каза, така, как няма да имаш контакти с мен, като аз съм ти шеф, нали? Ми викам, изложи още един път отбора и ще видиш кой ще дойде на среща следващия път. Това бяха моите думи. Мисля, че повече няма какво да коментира. Добре, сагата вече приключи. Ти си вътре в колектива и усещаш така, можеш ли да кажеш, че и други хора са така недоволни от това, каквото случи с тебе? Значи определено не е същото, което беше преди това. А има и други. Да, има колектив, но не е същото.
Значи доста така с момчета си говорихме преди да си тръгна. Всеки така коментираш, че просто не е същото. Да, нали, опитва се да се вкара някакво настроение, но няма да е същото никога. Ще коментираш факта, че няма пари, в същото време се привличат футболисти пак на максимална заплата. Не мога да коментирам вече, те си знаят най-добре. Надявам се, пак казвам, надявам се феновете вече да си вземе някой човек да вземе ЦСКА, защото не са добре нещата. Твоето мнение за новите футболисти, въпреки че... Не мога да кажа, защото аз доста малко, така 2-3 дни тренирах с тях и не мога да преценя. Има ли добро бъдеще за ЦСКА с тези ръководители в момента? Не, с тези ръководители определено не. Колко по-бързо се махнат, толкова по-добре. Че ако останат, ще стане много за работа. Когато взе решението да се върнеш в отбора, беше ли уведомен, че ще ти бъдат изплатени средства? Не, въобще. Аз даже не, на тези средства, където имах да ги взимам, даже му казах, кажи ми ти дата, която ти искаш да... Когато ти искаш, след 4, след 5 месеца, няма никакъв проблем. Той ми даде дати след на другия да ми праща договор различен. Как да се разберем с теб? Няма как просто. Тоест, ти искали са да ни сплащат тези стари задължения изобщо така? Явно. По-често е, въобще май не е, за пореден път иска да изложа, че ще платят, независимо кога ще. Ще си търсиш ли парите? Аля? Търсиш ли си парите? Ами разбира се. Нормално е да ги... Мерки ще предприемеш? Не, те си има нормални мерки. Смисъл такъв, че сега въобще няма се занимавам на този етап с нищо. Имам си адвокат, той ще се занимава с тези неща. Ако нещо имате така, по-конкретно да искате да разберете нещо, мисля, че мога да се обадите към Георги Градев, той ще ви обясни по-точно, ако е нещо за нещо друго.